човекът, който го направи. Дълго ще разберем. Които могат да помогнат в такива важни двубои. Но в крайна сметка Кубърси, хубаво подаване към Кунде, който се... Топката бе в Кубърси. Точно пред неговия поглед се разви битката за топката, спечелена от Мартин. След сгрешеното подаване към Родриго. Де Йонг. Нея. Кубърси. Почти не се движат играчите. Белингам. Прекрасен контрол и сега извеждащо подаване, което обаче не мина. Това са нещата, които ще използва Реал Мадрид в търсене на попадение. Това е тактиката. Добре прибран отбора в защита, организиран чудесно, за да търси контратаки. Когато се отдаде такава възможност. Педри с топката! 1-0 за Барселона в 28. Всичко тръгна от тук. Пресеченото подаване от страна Кубърси. И след това четвърт час до края на първото полувреме Барселона нанесе своя удар. В начин да успокои французин, защото е рисково оставането на терена. Себайос. Малко слабичко подаване за Винисиус. Истината обаче, че Барселона продължава да показва. Педри. Терена, играта обаче не е спряна. Франк Гарсия имаше известна припрямост в неговите действия, след като замени. Кубърси. С това веднага атакуван от Феран. Подхлъзна се Куртуа, но все пак успешно прати топката към половината на Барселона. Не затрудни Куртуа. Красна атака на белите. Винicius наказателното поле. Това ли ще бъде обрата? Удар към вратата! Това е ясно. Реал Мадрид закъсня Флик. Първо скученото на Араухо и след това се забавената на поява. Гилер, подаване към Белингам. Страхотна работа на أوساسونا 2-1 في 2023 قبله في 2021 في هذه المباراة. كوبارسي رافينيا بيرسل له كرة عادت إلى كيليان لو عدى الكرة بالكعب يا للكرة المرتدة المثالية الهجومية للفريقين أقوى بكثير من القوة الدفاعية، ولذلك من الصعب في هذه الأيام أنك تشوف كلاسيكو سلبي. من الصعب جدا القوة الهجومية اللي يمتلكها الفريقين في هذه الفترة الذهبية أقوى بكثير. لعل الخطوط الدفاعية هي نقاط الضعف بالنسبة للفريقين. الكرة وإن كنت أعتقد بأنه ما زال هناك مجال لرؤية أهداف في الأشواط الإضافية. كيليان امبابي أكثر من ساهم في أهداف ريال مدريد في هذا الموسم. تعود الكرة مرة أخرى. سيكون أمرا صعبا عليه جدا أن يخسر دوري الأبطال وأن يفوز بها. وصلت بعد ذلك إلى بيلي. هناك إشارة باستمرار اللعب. هناك احتجاج. يا للكرة يا للقطة يا للصراع بين بيلينغهام وجافي. لا بدري يرجع أرحم على الأقل.